Телефона е Деян Кюранов от Центъра за либерални изследвания. Добър вечер, господин Кюранов. Този епизод на напрежение между НАТО и Русия сякаш не е завършил, ако гледаме последните съобщения и най-вече ако гледаме котировките на петрола Брент. За вас какъв е най-важният извод? Какво стана всъщност за тези дни? Именно това е най-важното, че след словесните атаки на руснаците, новите ултиматуми и вече физическата атака, преместването на войските, тази ситуация не свършва. Хегел беше казал, че не можем да кажем нищо за едно събитие, преди то да е мъртво, преди то да е отминало. Нищо не можем да кажем за тази ситуация, тя продължава. Да не говорим, че стават някакви безумно смехотворно абсурдни неща. Ако видите внимателно танковете, дето вървят качени на влак по един мост, който бил Кримския мост, те вървят от изток на запад и през тях на брега се виждат светлини. Тоест... Сега, възможно е те да са били снимани от другата страна и всъщност да са вървели на изток. Но всичко това се прави нарочно. Това е така силно незачитане на световното мнение и на световното общество. Ами ние сега ще си правим каквото искаме, ние ще бодалкаме с вас. И то е ситуация, в която ако наистина тръгнат да се изтеглят, едва ли не след всичките калпазанлъци, света трябва да им е благодарен, че все пак не си излъгали напълно. Това е абсурдна ситуация. Това е отвъд така политологическото добро и зло. Аз бях потресен, когато Байден обяви 16 февруари за дата на началото на войната. Защо потресен? Защото си казах в този миг, Байден започва да се държи като Путин, а Путин си се държи като Слави Трифонов. Мутатис мутандис. Само че с много големи сили за себе. Много е страшно, когато човек с такава армия се държи като Слави Трифонов, когато за властта. Какво предвиждате тогава? Предвиждам още от същото. Предвиждам разтъкавания сега. Не изтегляме се, не се изтегляме. Изтегляме контингент А, връщаме контингент Б. След това връщаме контингент А, защото забравял нещо. Забравили си пастелните картинки, дето рисували живописната местност. Върнали се да си ги вземат. Нарочно утрирам, нарочно огрубявам нещата. Те са изключително груби и подчинени не на някакво достоинство, в което водещи световни сили преговарят, а просто играят най-дълноправен пиар за най-неуката и люшкаща се и внушаема публика. Забелязвате ли само с едно изречение, ще ви помоля да коментирате, българската позиция, тя беше наречена от Веселин Стоянов дълбоко провинциална, но путинофилите в България са изключително възбудени, а за съжаление и реакцията на държавно равнище е доста странна. Квалификацията на Веско Стоянов е изключително точна. Колкото и за други неща има смисъл да се говори така, но тук именно това мирише дори не на мижитурщина, а на провинциализъм най-вече. Може би дори не сме чак такива мижитурки, но не виждаме много по-долече от около нашата държава, в смисъл, както Нане Вуте държавата нарича своята... Не виждаме карикатурата на Христо Комарницки от сега по тази тема, където са президента, военния министър и министър-председателя. Може би защото всички бдят над своя русофилски електорат.
а те обслужват всъщност путинофилските интереси. Има голяма разлика. Но кой не, отново ще кажа, от това не трябва да правим големи изводи също, че примерно при изостряне на конфликта България ще остане неутрална или пък ще се прихвърли към Русия. Това няма да се случи. Въпросът е, че просто през цялото време сме в недостойна позиция.